Продължаваме с другата ни тема в предаването. При нас вече са нашите следващи гости. Преподавателят по оптометрия в Софийския университет Свети Климент Охридски, Мила Драгомирова, и инициаторът на кампанията за профилактика на детското зрение, производител на родна марка очила, Павел Цветков. Добре сте ни дошли. Господин Добре, Цветков, какво всъщност ви накара да организирате кампания за профилактика? Ами, зрението на всички нас, не само на децата, е изключително важно. Дори мога да кажа, че зрението е безценно. Затова е много важно всяка година да правим един тест на зрението си, дали всичко е наред. Ако не е наред, за да може максимално бързо да вземем някакви мерки. Да, същевременно могат да се открият най-различни заболявания на очите чрез профилактика. А пък има нещо друго, че децата се раждат и те не знаят, ако не виждат добре. Нямат съпоставка, докато... Няма как да сравнят това добре или зле. Докато при възрастния, на всеки над 40 годишна възраст, зрението, ако му отслабва, той просто знае, защото има база за сравнение. Но при децата това е невъзможно. И всъщност при тях е много по-трудно да се... Точно така. Осъществи такъв контакт, в който детето може да ти обясни, че нещо се случва с очишките. То само не може да каже, не виждам добре. Трябва да има някаква база за сравнение. Това е основната причина. Така ли виждаш или така не виждаш по-добре? Разбира се, просто разговор с родителите едва ли може да се установи. Ето, ти можеш да го потвърдиш. Да, просто трябва да заведеш детето на... Точно при моето дете се случи същото. Наблюдавайки го, виждам, че той непрекъснато затваря едното око, за да може да фиксира далечен предмет, и така разбрах, че има проблем с зрението. Но беше толкова малък, че не можеше да обясни. Ами може би, когато детето е малко, може като игра да самия родител да направи един тест на зрението. Да речем, ако сме на плажа, вижда се едно корабче някъде и казва на детето: закрийте си едното око. Виждаш ли корабчето? Да, виждам го. А сега си закрий другото окото, виждаш ли корабчето? И детето, ако каже не, значи има някакво съмнение, че едното око е по-силно от другото, да речем. То хубаво, че са в двойки тези органи, за да може да компенсира, но тук идва и големия проблем, както и аз установих на, както се казва, стари години. Хубаво, решаваме, виждаме, че има някакво съмнение, водим детето на оптометрист или на специалист. За скрининга за малки деца може на оптометрист, вече за окончателния преглед при педиатричен офталмолог. Със сигурност и отиваме на такъв апарат. Да. Което не е болезнено по никакъв, начин. Как се нарича това нещо? Това е авторефрактометър и за щастие от години вече ги има масово почти навсякъде, различни видове, не точно като този непременно. Но това е много лесен, много бърз начин да се ориентира очния специалист какво се случва и какво трябва да предприеме след това. Само картинки се гледат. Могат да бъдат, ако така или иначе не открием това, което си говорим в момента и с господин Цветков. И ако всъщност нарушенията в зрението продължат дълго време без да бъдат открити, какво може да се случи? В някои случаи последиците са лоши, в други са още по-лоши, нали, в общи линии, така е. Най-вече важно е при малките деца пред доучилищна възраст да се открие, ако има някакъв, ако има амблиопия или мързариво око. Това състояние може да се дължи на различни причини. И най-често е свързано с някакъв диоптър, с аметропия, някаква рефрактивна грешка. А на каква възраст трябва да се посети очен лекар? Тоест, колко малък трябва да заведем? Едва ли едногодишен може да заведеш някакво? Не, обикновено, даже още в родилния дом има симптоми, има неща, които е добре да могат се погледнат. Да се има състояния и заболявания, нали, вродени, които трябва да се видят още тогава. Но след това към 3 годишна възраст е важно да се направи така един... поне ориентировачно, нали, да минат децата. Аз мога ли сега да се подложа на един такъв тест? Разбира се, да. Колко не е само за деца. Колко бързо се случва? Много бързо за минута. Заповядайте я да видим. Сложете брадичката тук. Челото опрете горе. Да. Не е много удобно. Аз съм го правил десетки пъти в живота си. Да. По принцип е хубаво седнал. Чакай да ти подаде на стол, че да не стоиш като... Айде. Готова съм. Да, и не трябва да говорите само, защото окото мърда през това време. Ето, виждаме ти окото, Мария, на екран. В момента не мърда и не мигай колкото можеш. Следно съм в Кападокия. А, както говорите, и измерването се компрометира. Да, тихо сега, нищо не казвай. Нищо, имаме едно. Това е само за демонстрация, иначе малко повече изисквания имаме да седите мирно. Добре. Ами готово е.
Така, това, е, това е. Беше. 30 секунди и аз съм минали, а не? Да, да речем минута. Сега ще видим касовата бележка, какво ще покажа. Бележка в случая не показва нищо притеснително. Е! Здраво съм. Само да те прегледам. Може да сравниш с моята. Я да видя. Гледай се. Минус това и виж твоите. Ти си, боже, ето да. Това е. Цял живот си пазили очите и е ходила в хватата. Как може да се движиш в пространството? Като махна от джавата, ще видиш какво виждам. Всъщност, вас късно ли ви откриха, че имате този? Не, много странно, но аз просто се противях на това да ходя с очила, защото смятах, че носенето на очила ме прави тъп. Ами и ми точно, се подиграваха. И ме сочи как тъпа. И добре, ето сега всички тези модели, които и сега вижте какво се случва тук. По мое време такива хубави неща нямаше. Значи на времето наистина едни очила бяха просто за всички. За големи, за възрастни грозни, и за малки бяха грозни. Докато сега материалите, от които се правят очилата, са съвсем други. Супер еластични. Те са малки, било то диоптрични, било то слънчеви. Те са много еластични. Просто децата не ги чупат така лесно, както някога. Толкова... Сядаш, лягаш върху тях, няма проблем. По принцип не е желателно, разбира се, да го показваме това на децата, защото те почват да се хвалят. Но практически лекотата, формите, да, просто вижте ги, те са няколко грама тежат и са доста еластични, така че този проблем с децата... Аз не знам дали добре ние да ги пробваме с тия големи глави. Няма проблем. Няма, защото няма да се разтегнат. Този тук разтега флекс. Виждам и слънчеви очила, различни модели. Добре ли децата ни да носят слънчеви очила? Изключително важно. Ма в определени практически човек се развива до 18-20 годишна възраст. През това време се развиват също и очите на хората, на децата. И много по-важно е децата да носят очила, отколкото ние, защото в вредните за окото лъчи попадат над 60%. Очните среди всъщност са много по-прозрачни при децата и много повече от вредната ултравиолетова светлина достига до задния очен сегмент и това след години се отразява и води до по-ранни заболявания, по-ранни катаракти, по-ранни макулни дегенерации. Обаче да ви кажа, отличен опит, въобще не е лесно да накараш едно дете да носи слънчеви очила. За тези, които са с диоптър, като че ли после случват нещата, защото самите те виждат, че вече има някаква разлика в картинката. Може би подхода, ако предоставите на детето избор, само да си избере. Примерно, детето казва, искам розови очила. А майката казва, ми точно ти купихме червен анцук. Няма да ти отиват. Да. Оставете детето, нека да си избере само розовите очила. То ще си ги носи с удоволствие. Значи, добре, пак отиваме до педагогически подход. Кой как говори. Аз един друг въпрос имам, който така често ме вълнува. Чернооките или синеоките, деца в случая или възрастни, сме по-предразположени към на български окюравяване? Ами няма такава зависимост. Не. Няма такава зависимост. Да. Еми, ти си типичен пример за това. Да, ето черноок, от тези най-тъмните. Да. И пак. Като махна очилата, вие коя бяхте? Горе-долу. А има ли нещо специфично при избора на очила? Трябва ли да спазваме определена симетрия на лицето? Със сигурност ще ни помогнат в оптиката. Да виждаме ли рамката, защото по някой път... Ето, това, че я виждам, мен може да ме влуди. Има хора, които избират с тънка такава или въобще да няма. За да не я виждат, да. Много индивидуално и е важно да се съобразиме и с това. Личното, индивидуалното усещане на човека, дори и децата са хора, нали, и за тях става дума. Но има и някакви изисквания за стъклата, оптичните лещи, как е добре да седат, има определени ъгли, под които е добре или не е добре. Рамката е важна, тя по-скоро е въпрос на лично усещане. Тя е носител на лещите, да, а рамката е важна за да ги носи човек, нали, да ги носи с удоволствие, да бъде удобно, да не опира някъде, да не убива на носа. Може би най-важното нещо е това да знаем къде да отидем за очила. Това трябва да бъде оптика, където оптика специалист може според вашето лице, според пропорциите, според цвета на косата ви дори да предложи най-добрия. И двамата как ви гледам, особено като казахте цветът на косата ви. Ами да, не мислиш, че стига и до там. При дамите е задължително. При мъжете нас не. Ние може да носим черно, сиво, кафяво и до тези цветове се ограничаваме. Ние имаме един хубав момент. Мъжете, че просто от една определена възраст на там просто посивяваме и с сивото се връзва да не кажа всичко. Изключвам оне деца към носват. Да ви кажа нещо, извинявайте. С един италянец веднъж разговарях, беше към 70 годишен, елегантен, както италянците. И беше с жълти очила.
И той казва, погледнете ме мене в момента, виждате ме, елегантен съм. Само свали очилата, той си остана елегантен възрастен мъж. Но когато сложи жълтите младежки очила, той изглеждаше много по-млад. А колко често трябва да се сменят рамките, защото личицата порастват и то всъщност при тях се случва много бързо? И също е много индивидуално. Това е както маратонките, когато израсте крака, просто трябва да се сменят. Съответно, когато има промяна на диоптера, също е важно да се сложат по-нови очила. Разбира се, детски са сега, не ме взимайте сериозно. Темата е детска, разбира се. Темата е детска и за това. Много хубави, така, гледам и форми. Наистина, детето като че ли може да има избор. Ето и тънички. Усещам как завиждаш, че в твоето детство това не го е имало. Не завиждам, направо горе от мъка. Е, тези вече са ти точно. По принцип, в момента дечицата гледат какво носят техните родители. Да. И ние като производител на очила гледаме да направим подобни модели като на родителите. Наистина се забелязва. Абсолютно, да. Защото те искат да подражават на майка си, на някой техен идол, който се пак е по-възрастен от тях. Ето. Те са много хубави. Между другото, подобна форма ти отива страшно много. Просто са по-мънички, но на лицето ти са идеални. Вече го виждам много големено. Типично дамски очила за едно момиченце биха били страхотни. Плюс това, какво значи като учителка? Това да не е обидна дума. Ами, по моето време не беше. По моето време, ако беше... Такива едни строги бяха с очила. Едно време ни лепяха тук лепенки, както и дека. Това и сега, това се, и сега прави. Се прави. Знам, е че много се важно. Прави. Добре, за очилата, прегледа, скрининга видяхте, не боли, не е опасно, не отнети 40 секунди. И казвата бележка излезе доста добра при мен. При тебе, добра при мен, сметката се оказа плътна, ще я плътя някой ден, очевидно. Най-добре е да кажем на всички, които ни гледат, може би, че добрият период за правене на профилактичен преглед е преди първият учебен ден. Ако може. Защото... Преди или в началото. Обикновено всички родители преди първи учебен ден тръгват за раници, за спортни неща, учебници, което е съвсем нормално. Но в рамките на месеците септември и октомври е много добре да се направи такъв очен скрининг. Практически, казвате, касова бележка в момента може да се направи безплатно в над 100 обекта. Това в цялата страна. Това е по време на кампанията, нали така? Да, по време на кампанията, където родителя или баба, дядо, който има възможност, може да заведе детето си в определените места. Те могат да се видят в интернет където са. Над 100 в цялата страна? Над 100 в цялата страна. Примерно утре и други ден по време на седмицата на спорта в бившата зала фестивална също ще се организират такива безплатни скрининги. Там също може да се отиде и да се измери, да се тества зрението. А до кога продължава кампанията? До края на октомври. До края на октомври. Два месеца има достатъчно време. Видяхте, не боли, няма никакъв проблем. Дори децата след това с касовите бележки се хвалят. Виж, аз съм толкова. Ето и ние го направихме. Съответно, важно е след този скрининг, ако на касовата бележка излезна, че има някакъв проблем с очите, е хубаво, не хубаво, ами желателно и задължително да се отиде при детски офталмолог, който вече да направи обстоен тест с разширяване на зеници, ако се налага вече те самите преценяват. Вече малко по-сериозните изследвания. Да, и да се определи наистина има ли някакъв проблем. Добре. Това е практически целта на кампанията. Много да благодарим на Мила Другомирова и Павел Цветков, с които си говорихме за кампанията, която е за скрининг на детското зрение, може да направите до края на октомври. И съвсем не е случайен израза, пази го като очите си.